От нас се иска да запълним 20% от ето този квадрат по-долу. И преди да започнем, нека помислим просто за това какво означава процент. Нека ви припомня, 20% е равно на, ще го напиша с думи, 20%. 20%, което буквално означава 20 за цент. Което пък е също нещо като 20 за 100. Мисля, че вече съм ви казал някъде в някой урок, че думата цент произлиза от латински език и тя буквално е думата за 100. Ако, например, се сещате за английската дума century, която означава век, т.е. отново си имаме работа с 100, става въпрос за 100 години, или пък ако се сещате за древноримският офицер, който се е наричал центурион, т.е. нарича така, защото е управлявал в битка по 100 човека, т.е. имало е по 100 човека на един центурион. Все едно в момента да кажем, че на един офицер се падат по 100 войника. То това е същото като 20 за 100. Ние искахме да запълним 20% от този квадрат. И ако разделим квадрата на 100 парчета, ние ще трябва да запълним 20 от тях, т.е. 20 за всички 100. Та, колко квадрата има тук? Нека ги проберим хоризонтално. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 малки квадрата. И вертикално имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 квадрата. Така че това е 10 по 10 и тук имаме общо 100 квадрата. По друг начин може да се каже, че този голям квадрат, предполагам, че все пак това е квадрата, за който говорим в тази задача, този по-голям квадрат е разбит на 100 по-малки квадратчета. Той вече е разделен на 100 такива, така че ако искаме да запълним 20% от него, просто ще трябва да запълним 20 от всички 100 по-малки квадратчета. С това ние буквално запълваме 20 квадрата и нека го направим един по един всъщност. А ако запълня един квадрат, ето тук запълвам един квадрат, вече съм запълнил 1% от 100 квадрата. 100 от 100 ще бъдат всички квадрати, ще трябва да нарисуваме целият квадрат, а ако запълним само един, това ще си бъде само 1% от целия квадрат. И така, ако например го комбинирам с още един квадрат и запълня и втори квадрат, това вече ще са 2% от целия квадрат. Буквално имаме 2 нарисувани квадрата от всички 100, където 100 квадрата образуват целия този голям квадрат, който виждате тук. Ако искаме да направим 20, нека видим 1, 2, 3, 4. Ако запълним всъщност целия ред, ще имаме цели 10%, нали? Все пак вече ги броихме, че това тук са 10 реда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Така и имаме 10 накрая, вие знаете това вече, но ние трябва да запълним 20, така че можем просто да запълним още един ред. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и тогава ще запълним 20 от всички 100 квадрата. Или казано по друг начин, ако вземем този голям квадрат, който се образува от всички малки, разделим го на 100 равни парчета и запълним 20 от тези 100 парчета, ние вече сме запълнили 20% от целия голям квадрат. Надявам се, че всичко това ви помага по някакъв начин.